Здравейте, тук сме с играча на Фитстон Костатин Касаров. Първо, честит победа, да ти кажа. Накрая, с какво успяхте да победите BabyOpsoft? Ами, по-скоро не ние успяхме да ги победиме. Те се загубиха матча сами, тъй като смятам, че ние играхме много тактически неправилно. И това се случи в предния матч. Просто серията вече трябваше да е приключила с този матч, но допускаме елементарни грешки, което го давам най-вече на това, че някои от нашите състезатели доста отдавна са били професионалисти и вече са позагубили доста от уменията и реакциите, които имат, не взимат правилни решения. За съжаление, едва трима човека в този отбор сме така по-активно състезаващи се, играли с кариера на по-високо ниво. Кой елемент ви помогна най-вече за днешната победа? Може би най-много ни помогна отборния дух и това, че един от малкото пъти се подкрепихме всички накрая, не търсихме виновници помежду си. За купата ще участвате ли този сезон с този състав? Да, имаме намерение да участваме, но на този въпрос така, по-подробно може да даде нашия организатор по-добро точно как се случи. За следващия сезон, още ли мислите ли да участвате или би още рано? Все още е рано, по-скоро да, но в крайна сметка всичко зависи от нас и от това с какво време ще разполагаме, кой все още ще има желание, тъй като, както ви казах, доста от нас сме семейни, имаме и други ангажименти, професионални, така че нещата са въпрос на време за сега. Организацията в отбор прави според тебе? Да, имаме добра организация в отбора, създаваме добър тренировъчен режим за всички желаещи, имащи време да участват в него. По три пъти в седмицата тренираме. Има възможност за развитие на младите. Тази година, както знаете, е картикиран състезател, който няма 18 години. За него е изключително полезно да напредва, тъй като, за съжаление, нивото на целия български баскетбол е доста ниско и няма достатъчно полезни изява за подрастващите националната аматьорска лига по баскетбол на добро поле за тях. А да кажеш за организацията в НАОП няколко думи? Организацията е на добро ниво, нещата са измислени, вече механизмът функционира доста добре, тъй като е за поредна година. Аз имам информация за тази лига още от началото, когато е стартира на стадион Локомотив. Беше трудно, беше доста хаотично. С времето организаторите натрупаха опита и господин Механджиев е така доста опит има в българския баскетбол като цяло, така че може добре да нажива този процес. Добре, благодаря ти много за това. Благодаря и аз.